различен. И ако не друго да спечелят поне точка днес. Лошото обаче за наставника на домакините, като че ли е, че нека да видим само тази атака. Добро подаване, удар! И това е гол. Това е гол за Берое. 83-та минута на матча. Елио Мартинс, който влезе като резерва през второто полувреме, вкарва второ попадение за Берое. Елио Мартинс връща домакините в играта. Виждате как се стигна и до попадението на Елио Мартинс. Тук трябва да обърнем внимание и на друго, че друга резерва в днешния двубой. Иван Горанов направи този пробив от дясно и сервира тази топка в малкото наказателно поле, където се разминаха няколко футболисти, за да стигне тя до Елио Мартинс.